че не може, както е сега поликлиниката, да бъде реконструирана, в смисъл да се разширяват кабинетите. Когато говорим, било приватизация или да няма приватизация, значи в този си вид поликлиниката не е в състояние да отговори на нуждите, които са заложени в рамките на изискванията за медицински кабинети. И трябва да си дадем сметка, де-факто тази поликлиника, в този вариант, не може да съществува. И да се приватизира, значи трябва да се бутне. Дори и вие да го вземете. Значи трябва да го блъснете. Аз лично, ако бях на ваше място, доста щях да се зачуда да дам 800 000 лева, да блъсна нещо и да дам още 2-3 милиона отгоре. Да, ще ви кажа защо. Защото за тези 1600 квадрата, вие имате по 500 евро на квадратен метър. Спокойно може някой, ако реши от вас, да си направи общата фирма и да направи... 500 евро за квадратен метър? Еми, колко е? 480 квадрата го бях делил. Това са 200 и кусур евро. Окей, но от тук на сетне, ако тръгнете да го правите, на вас даже ще излезе по-скъп да го блъснете и да го правите. Защото трябва да го блъснете. По поликлиниката трябва да се блъсне, за да се направи действително с широките кабинети, с предверията, с залите и прочее. Ако говорим за вас, ако говорим за хората, какво ще се случи, ако приватизираме на момента? Ако тръгнем приватизация след 3 месеца. След 3 месеца поликлиниката ще затвори. Дори вие да я вземете. Дори някой друг да я вземе, ще затвори. Поне 1-2 години няма да има поликлиника. Аз лично приветствам това да има, независимо кое е населено место, дори Сандански, да има концентрирана услуга. И ще ви кажа защо. Случи ми се миналия месец. Трябваше да мина в 3 кабинета с една патерица. От личния лекар, през специалиста, през рентгена, през лабораторията. И ви казвам, в момента, когато ние няма да имаме поликлиника, независимо поради какви причини, поради това, че вие не сте го взели или поради това, че сме го дали на някой друг да го купи, хората няма да имат възможност да ползват тази комплексна услуга. И виждате ли сега, аз като общински съветник съм изправен пред дилемата да вземат кое решение. Лично аз по принцип държа да не се приватизира. Но изхождайки от това, каквото е състоянието на поликлиниката, трябва да си даде сметка, може ли, ако вие решите да запазите тази концентрирана услуга на едно място, можете ли действително да направите ремонт в този вид, т.е. с по-малко разходи, действително поликлиниката да бъде преведена в изискванията, които са общо европейските за практикуване. Значи, този въпрос трябва да го кажете и вие. Аз мислих, че ще има и хора, които не са директно пряко заинтересовани, защото ние сме двете страни. От една страна общински съвет кмета, искаме приходи, искаме поликлиниката да е в добър вид. От друга страна, вие искате да практикувате и по-малко да изхарчите. Няма ги третата страна, няма ги хората. Обаче тези да пък да вземат, да изкажат свое виждане, трябва тези доводи да бъдат устойностени и да бъдат изказани. Въпросът е, дали на момента да я правим приватизацията или да забавим приватизацията. Аз лично своето мнение ще го кажа, след като чуя и мнението на хората, защото общинският съвет трябва да бъде огледален образ на обществото. Тоест това, което той иска, ние трябва да го вземем като решение. В същото време трябва обратно да управляваме обществото, като му казваме причините, заради които трябва да се направи дадено нещо или да не се направи. В случай аз не чух доводи, защо трябва да приватизирам или защо не трябва да приватизирам. Проблема не е в това дали ще приватизираме. Проблема е, че в двата варианта поликлиника може би след една година няма да имаме. И ние в рамките на тази обществена дискусия трябва да предложим варианти или да се зададеме като задача специалистите да дадат варианти. Тоест, архитектите, инженерите да кажат, може тази сграда чрез допълнителни подпори да бъде реконструирана. Това ще отнеме 2, 3, 5 години. И чак тогава да вземе някакво решение като общински съвет.